Благодарим. Сега на сцената танцов дует Светомира Стилянова и Юрий Билянов. Народно читалище Христо Ботев, 1894 година, Гостилица. Техен художествен ръководител е Мариана Пенчева. За вас те ще изиграят Кръченица. Да се готви Дешка Лъвчиева. На сцената каня едни големи сладурчета от детски танцов състав Нашенци, град Белене. След тях да се готви танцов състав Нашенци, град Белене. Аплодисменти за малките сладурчета, дошли чак от град Белене. Не могат ми... Да, детски танцов състав Белене. Хайди полекичка, дечица. Прекараха ва през най-неудобното място. Ето, град Белене, детски танцов състав Нашенци, художествен ръководител Светослав Брайков. За вас те ще изиграят Ръченица и джиновски танц.
Аплодисменти за детски танцов състав Нашенци. Клуб за народни хора Морава при народно читалище. Вас ще играят нашенци от град Белени. Тракийски танц и шопски. Извинявам се, две групи сте. Значи джиновското хоро от детски танцов състав нашенци. Художествен ръководител Светослав Брайков. Брайков. Браво! Браво на малките танцори от детски танцов състав Нашенци. А сега на сцената ще се качи танцов състав Нашенци, град Белени, с художествен ръководител Светослав Брайков. За вас те ще изиграят тракийски танц и шопски танц. Да се готви село Балван!
Благодарим ви, страхотни сте, благодарим ви. Там съм в състав Нашенци, град Белене. Благодарим ви за настроението и за усмивките. Благодарим ви от сърце.
Благодарим много на танцов състав Нашенци, град Белени. Благодарим ви от сърце. Thank you.